светли души? Готови ли сте да се освободите от страховете си? Готови ли сте да се освободите от ограниченията и да заживеете по един коренно различен начин? Ако отговор е да, останете с мен до край на видеото. Казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да подобряват различни сфери в живота си, освобождавайки пречките по пътя. Страховете и ограниченията са това, което ни стопира да бъдем най-добрата си версия. Страховете и ограниченията са това, което ни стопира да привлечем желаното. Така че ако сте готови да се освободите от страховете и ограниченията, ви канат на моят семинар на 29.7.2025 година с помощта на Архангел Уриил. Ние ще освободим страховете и пречките по пътя ви. Готови ли сте? Ако сте готови да освободите пречките и ограниченията, то този семинар е точно за вас. Семинарът ще продължи около 2 часа, срещата ще бъде на Zoom в 19 часа българско време и всеки от участниците ще има и запис. Прекрасен, благословен ден, живейте в лекота и свобода и не позволявайте на страха да завземе живота ви.